Здравейте, хора! Сега ще играем малко на Майнкрафт. Чакайте само да направим сървър. Пишете долу в коментарите дали ви кефат такива видеа. Ще се опитам всеки ден да качвам видеа. Но по някой път може да ги качвам през вечерта, защото се забавят като ги качвам. И като цяло това е. Но иначе ето горе-долу добър спаун. Не е от най-лошите, които съм се спаунвал някога. Не е като остров. Малко бъгва. Да, не малко даже, а много. Това ще е поредицата, може би. Всеки ден ще качвам видеа почти. За сега, за тази седмица, ще качвам видеа всеки ден, може би, на Майнкрафт. Не забравяйте да се абонирате и да дайте лайк на моите видеа. Сега ще си направя една кирка, една брадва. Според мен тези две неща са най-важни в цялата игра. Другите, нали, вече малко за по-напред. Като меча, да. Ледник. Тук има ледник. Добре. Не е нещо лошо. Ама, нали, искам да намеря село. Тук малко камък да чупиме. За да си направим по-хубави ресурси за напред. Так. И сега, приятели, ще щупим крафтинг тейбъл и ще си търсим примерно... зайче! Ще си търсим хубаво место, където можем... Кораб! Което можем да живеем, да си направим къща. Добре, че тук има дупка, иначе можеше да се удавам. Както сами видяхте, направих го пред два сървъра, нищо друго не съм пипал. И си добавих координатите. Тук има ли честа, да? Iron. И то 11 Iron. Плюс 3 емералда. За напред ще съберем всичко. Някъде другаде още. Като гледам, не. Пишете дали са ви интересни такива видеа. Това хубавото дърво, където мога да си направя от тези хубавите врати. Така намерих още един чест, карта. Може да е към нашия път. Тия листове може да си ги взема. Ако ми потрябват.
Да, горе-долу е към моя път. Защото, нали, аз искам на същината. Делфин, той ще ми е полезен, за да ме забърса. Още един или той е същия? Мисля, че е същия. Нещо се отдава. Мечка. Мисля, че няма да ме атакува, ако не удара. Нали? Да. Добре. Не съм забравил. Извинявам се, че излизат, нали, от Viber такива неща. Съобщения. Да знаете, че не е новата Майнкрафт, заради причината, че аз не искам да е новата. Иначе скоро мога и новата да си сваля. Въглища, те ще са ми полезни. Направя и тук, ще си направя и печка, и туй. Пръчки. Цак. Можем вече да си направим една кирка, прадва. Можем и един щит. Що пък не? Хоп. Тези вече няма да ни трябват, поне за сега. Имаме 4 желязо вече, което не е много добре. Но после ще почнем да купаем за желязо. Още не е рано. Какво е това? Лама. Мали, помислих си, че е къща и направо не знам. Би трябвало вече да си направя печка, да мога. Кофа, дали да си направя? Да, айде. Ще си направя и ще я направя вода. През това време така. Абе, аз какво ще печа? Много съм... Не е лесно да си тъп, както айде БГ казват. Опа, вода. Тук можем да вземем. Напих се малко денечко. Какво е това? Това е във въздуха някакво дърво. Ясно. Просто много ми е интересно Майнкрафт. Как си ги измисля тия неща, как ги прави? И верно вече ми трябва овца. Ще мога да си направя легло. Тук да видим дали има нещо. Не, няма. Но има овци, които ще ми помогнат да си направя легло.
вече, да. Имам материали. Не мога да покажа. Са. Така. Мога да си победи съм синьо. Вие за Левски или за ЦСКА сте? Аз съм за Левски. Обаче съм гладен, което е много лошо. И става вечер. Така че тук ще преспиме. Стане отново ден. Дайте малко да хатнем, защото хангрид нямаме много. През това време има ли нещо интересно? По принцип на такива ниви като това би трябвало да има село, доколкото помня. Цак. И цак. Добре бе, опитах се да ме прескочи на мога. Що не ми се получава? Имах седло. Оп, село. Буквално казах, че на такива ниви има село и буквално тук е имало село. Вау, какъв късмет. Не е малко. Средно е селото. Но има моркови. Това, да, предполагах, че е такова. Ти какво криеш тук? Нищо. И дай да щупи малко градините. Така. Как ги открадна? Гадния селянин. По принцип би трябвало аз да съм гаден и лош, нали, защото това е негово. Това е друг въпрос. Тя пък даже си има такова за не овце, той. Маредни, господине, я да видим какво продаваш. Ми трябва хляб. Чакайте, че е този лапис отпред. Голем. Каква хубава котка. Има хриба. Тук няма нищо. Тук би трябвало да има книги. Да. Така че ще ги взема. За красота. Като си направя къща. Тук никога не е имало нищо. Такива места, като тая къща, трябва да се оправят. В новите версии. Нали? Тази къща ми направо ми стана лошо да обикаля. Ела. Да видим ти какво продаваш. Много скъпо бе. Опа. Това няма да ни трябва, като можем и сега да си оклещаме. Тия къщи много ме кефат, само че пак няма нищо на втори етаж. Иначе вижте какъв стил с едно човек го направи. Какво е това са? Може ли да ме обясни? Обаче
бая голямо село. Ако питате мен. Тук има кончета, не. Вака цяло хората си живели хубаво, ама аз дойдех и им развалих всичко. Добре, ама защо няма един чест или поне такава къща, къде има честове? С двойните въртелки се срещат. Буквално ако казах и ето намерих. Така, дано има нещо хубаво. И почва от теб, май не го няма. Хляб, 4 хляб, 2 ябълки, айде 3. Така, това цвете. Да си го взема той. Му трябва толкова. Стария къща тук не сме били. Няма нищо. Градината няма да я вземам. Не се нуждава толкова много храна. Сега, Айран голем. Къде си? Малка котка. Ето те. Така. Точно 3 камък, колкото да си изкача. Което е много добре. Не, всъщност ни трябва 4. Добре, че се сетих. Значи ще да стане лошо. Ела. О, как му удари, бе? Мале, колко много демидж. Половин сърце съм. Така, спаун пойнт. Колко да бъде. И тепах леко. Да си щупам дъска. Ще изглежда грозно. И ти сериозно ми даде 1. И това е... Няма да казвам какво е. Майко мила. Какво беше това, бе? При нас има лека буря. Даже сега разбрах тази грамотевица, която чух. Насам, честно казано, не виждам нищо. Ето тук в скалата ще си направя като къщичка. Така. За сега ще е къщичката ми такава. Така. Почваме да издълбаваме вътре в скалата до 5 блока. Според мен това са идеални размери за първоначална къща. Това ще купам стая, Кирк. Дай да стая. Така, яглото, крафтинг тебъл, печка,
Значи леглото ще го сложим тук. Крафтинг тейбъл там, печката тук. Сега правим цак, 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 цак. Към малко тортове, розетия. Цак. Сега правим това дърво така. Идваме и си правим 3 върти. Тук това, ако чупиме, слагаме с това и цак. Идеално. Да. Сега за крафтинг тейбъл, за чест имаме ли? Нямаме. Тяме да почупим малко дърво. Но се стъмва. Точно сега ли бе? Но до някъде е добре, защото ще почупим пода. За да можем, нали, да го направим малко по-добре. И вместо да чакаме, като седи малко към, можем просто да почупим. Тук ще се гледам. Стана вече. Сега ако ми кажеш, че просто леглото, защото е във въздуха и не мога. Готово. И отделно с дърво. Всъщност, и тук ще се засея това дърво. Цак. Имаме малко за дърво. Това е бреза, не ме трябва съвсем обикновеното. Оп, ябълка. И добре, де. Опитах се да скоча. Защо не скочих? Така. Имаме един стак и 3-6 дърво. И смятам до тук да приключваме, приятели, защото според мен стана доста дълго видеото.
Вие не забравяйте да се абонирате. Дайте лайк на видеята ми, ако ги харесвате. Опитвам се възможно колкото мога да правя по-добър и по-добър видеоклип. И сега ще ви кажа просто чао и не забравяйте да се абонирате и да дадете лайк на това видео.